Were you born funny? Oh, Christ!
Опа! Хванах го! Хванах го! Отивам го пък назад в решетките. Само че ще му трябва доктор. Ще му трябва, ще му викна, няма проблем. Майко! Какво не го чуя каза? Чая се включи. Чай си го взема. Колко килият? Къде го фана, бе? Наблюдаваше на извън града. И го видях, че прави странни движения. Къде го фана точно? На изхода на града видя, че съм долу, наблюдаваше ма. И следващия момент, като си вземах коня и тръгна да бяга. Аха. Айде, Бриджис. Само, че му трябва... аз ще го оправя, бе, чакай. Чакай, пази се. Пази се. Трябва да направи някои резки движения, че те са опасни. Сега ще го оправя. Не знам, а май трябваше първо да му сваля лъка. А? Намали лъка, да, сме лъка. Господа шерифи! Абе, ти какво правиш, бе? Ти срещу закона? Момчета, пазете се. Стойте малко на страна. Дигни се Че ръцете. топло тук. Дигни се ръцете, моля се. Я го притърси. Виж, прави се. Търси ме, виж какво. За Виж- друга нищо не правя. Стой, не дай да мръдаш много с резки движения, защото да няма последици. Ти го виж кое. Бедничък е. Лъка му за мен. Така. Тая пушка познаваш ли да случайно? Една брадвичка прибирам. О, Не му прибирай нещата. Как да му ги оставя? Нали ще наразстреля тука? Да? Как ще го оставя така? Добре, вземи ги, ще се оправим. Ще ги оставим, хем ще малко... Поправим... В кода. Но ще наразстреля, ще направи на нищо. Аз ще му оставя храна, ловни работи и т.н. Просто ще му прибера оръжията. Добре бе. Кой си ти, бе? Сега ще кажа кой е. Лъки Лучано. То още е в панделата. То... Затвора. Сега го усещам. Да отивам ли с кофта за водата? Ми ходи. Какви ще берете ядове, усещам. С такива като тебе. Момче, какво правиш? Какво си мислиш, че правиш? Слушай закона. Що сега? Ей, говори по нея. Оправдай се с нещо, кажи нещо. Защо трепиш конете из града, бе? Защо ги трепиш, бе? Мани конете им покрай конете и на нас налиташ. На, Ще има се разправим с тебе. аз съм така работа. Берете големи ядове, шерифи. Ще видиме. Пак ще си говорим. Пак ще си говорим, да. Аз отивам се стопля малко, че пребръзна. То ще бери ядой. Нещо мене започва. Как мислиш? Не е Нещо хубаво сме такова ти положение.
провалили лова ли какво? Това те интересувате? Защо ще бяга ядови? Това ме интересува. Не разбереш? Защо? Така искам. Защото така искаш. Ще ни много неща искам. Да мълчиш, там да съм те питал. Живота не е зелен. Интересно, аз ако взема да искам някакви други неща, дали ще можеш да препариш в нашия щат? Ще си хода където си искам, не си тези човек, който ще ми каже. Така да Същото се се обърка. отнася и за теб. Това ли, господин Шериф? Каква ти е драмата? Моля? Каква ти е драмата? Каква ти е Какво те болешката? интересува тебе, бе, човек? Нали Опитвам се по да нас започнем стреляш? разговора от някъде. Нормален За разговор. да стане диалог, ако си Да, говорим може да ти навъпреки... давам диалог, нека. Добре. Значи не искаш да се случат нещата по лесния начин, по трудния. Не ги обичам трудното. А. Разбираш, Шерифе? Добре, то лесно или интересно. Звучи не знам. жалко, между другото. Да, и трудно и лесно. Интересно най-вече. Няма да седат на топъл тук. На топо си за сега, не се притеснявай. Да не се представя. Доста съм поседял и знам какво е. Ма не е хубаво да седиш там, бе, човек. По-добре е да си на свобода, всичко да е наред. Аз винаги мога да избягам, ако искам. Не свиквай да си тук. Няма да си тук. Няма си дълго време тук. И за дълго няма да сте тук. Бъде сигурен. Силни думи, силни думи. Обаче, Ти не ми взема значката, харесва. младеж. моля, Ти не взема значката съм. ми... по принцип, Заповядай, с най-голямо удоволствие ще я дам. Това ти казвам. Кой ти казва, че не мога? Аз ти казвам. Рано късно ще ми паднеш. Много добре. Много хора са силни на думи, обаче на действия са слаби, което е жалко от тяхна страна. Особено положение, което няма Той беше- смисъл просто Това за ли тях беше да грешката, говорят. Шерифи? Каква? Че те хванах? Това ми беше грешката, че те догоних и те разстрелях. Ще се разберете. Пак ще говорим, не се притесни. Трудно ми е да те разбера. По принцип, бързо схващам, но... По-добре да не ме разбереш. Защо? Че така. Не знам, аз по Добре. принцип не исках сега първо с сурата, аз нито се заяждам, нито абсолютно нищо, обаче след като постъпват тези действия от страна на някой, аз като... Очаквах, че си ти. Какво ще правя, бе, Шерифе? Да, той е ужасен звук е от затворника. Точно. За това, което е направил, нали? Виж, като съм махнал от тука и звука изчезва, виждаш? Право да го кажа. Той е ужасен звук е от затворника. Като длъжностно лице. Налага се да се замисля за малко. На целия щат. Както и моторите мои колеги, които отговарят за него. И не желаем, и не искаме да допускаме хора, които по един или по друг начин вредят на обществото. Това е нашата работа. А вашата е да си вършите вашите задължения. Които са напълно нормални. И каква е вашата работа? Да ходите да стреляте полицайите с лук, както и техните коне. Кой си ти да ми казваш, по кой ще стрелям, какво няма да правя, бе? Кой си ти? Ама, аз нали ти обяснях. Значи ти в момента сам... В момента... Смятам, че всички сме умни, нали така? Всички може да сменим. В момента сам си признаваш, че си го направил ти. Помежду другото. От разговора в момента, който го водим, Как разбра, че съм аз? Как да? сам доказваш в момента, че си ти. Защото потвърждаваш. Да. Съм доказал, бе. Сам потвърждаваш. Какво потвърждавам сам, бе, Шериф? Ще правя каквото искам, да, и така Да, нататък. си правя каквото искам, свободна държава. Ама има някакви правила тая държава. Да, има граница. Да, аз не Спазвам тези. И щом не ги спазваш, ще стоиш там на толкова. И сега тълпуката, бе. Там сме ти оставили едно легенче за нуждите. Ти си Какво човека. да не е проблем, нали? Ти ще го търкаш после, няма съм аз. Ти ще го търкаш с неба с Шерифе.
Ако може без способни, не сме на полето. Да, колега, отвори. Аз излизам да пуша. И аз ще взема една. О, ще си взема курите от коня. Имам обаче един проблем. Какъв? След като му взех лъка и аз имам лък, сега останах само с един лък. Еми, няма го връщаме, бе. Той не се го е заслужил. Какво да го оставим така, да ходи да трепи... Ма не бе, ако бяхме оставили за трешетките с това, с оръжията, Скъпи и те... смятай, че ще наразстреля вътре само с като се доближим до него. Опасен, аз така... Щом такива места, аз по принцип като, нали, не ще се хваля нещо, като доста опитен ловец и с това патрони, дето ги хвърля, като го гледам, има опит, знае откъде да почне. Бе, не знам, аз не ти казвам, просто обикалях града. В един момент видях един конник как се спря на изхода на града и почна да се оглежда наобратно. И викам, то трябва да го стигне. Викнах си моя кон през това време, той в същия момент тръгна да обръща и да бяга. Качих се на коня и газ подирам. Опитах се с въжето да го вържа, да не го убивам. Обаче не ми се получиха нещата, той почна магони да се мъчи да ме сваля. Да, Крайна сметка се наложи да вадя револверите с тях. не ми някой път до там се случва, щом не спира с това и онова. Що ми затрашава живота. Не ми да. Беше голяма гонитба, ама Може, важното е, че го хвана. да, да. Задния вход, ако искаш, там излез. Да бе, отивам да се изплакна малко, да се измия. Айде, колега, ще се видим. Добре, да колега. Заключвай тук да не вземе да се измъкне.
Ах, мама ти. Излизай, бе. Ай, ще бе. О, колега, Чакай. Паркирам. пърта курица. Ще ни трябва след малко. Ще правя с тази курица. Каруцата е така, че може да се возим по няколко човека на нея. Вече ли, бе? Вече ли може да се... Не бе, хващаме с отстрани, зато и се возим. Отвънка. Тата е служебна ли? Не. Ей, сега гепки. Прави се на лош. С пейса. Аз мога да слепна вътре, бе. Не бе, с пейса. Е така. Защото като се кача аз... Виждаш ли? А пък като седнеш отпреде, още по-зле. Аз мога да съм тук. Мога да съм и отпред. Може би. Значи може 6-7 човека се возят на нея те отстрани. Че ходим ли да го проверяваме, не? Къде са другите шерифи? Чай, аз трябва да се помня. Чао тя го посетя само за малко. Той не се знае дали се е събудил. Това отключи. Събудил съм. Да я отключим. Дай. Сега и двамата отключихме. Добро утро, млади господине. Как спахте? Добре, ти що, добре ли спа? Да, много добре. Чакаме колегите да дойдат да видим какво ще правим с тебе. Добре, айде побързо. О, Добър ден. добре. Добър вечер. Не мога да позная, бе. Може да знаеш какво, защото съм с горнището ли? Да. Ама аз в принцип хода без него.
Еми... Малко ми беше странен, викам, кой то всякъде влиза тук. Викаш да го бием или да не го бием. Ами не, мога да тикна като... ония там за трешетките. Ха. Бог. Бенедетка. Може да му кажеш бе думи. А? Може да му кажа една дума. Кажи му, варете си, говорете. Абе, брато, ти си страшен Бог. То такива думи не разбирам. Разбрали ли? Какво? То се език не го разбирам. Не бе, не дей така, бе, защо го... Той, че си Бог. Не бе, стига го обижда, бе. Добре, няма повече, извинявам се. Стига го обижда. Няма да обиждам Бога, извинявам се, няма повече. Извинявам на моя няма повече. Вие какво правите, момчета? Чакаме да дойде шерифа да видим какво ще правим с това, че изтрепа половината, ако не е в града. Зато... Чай си прибера моя тогава. Няма, нали за трешетките, какъв е смисъл да го прибира се. Да, Мани, че аз малко трепах и неговия. а доктора тук ли е? Не знам. Който ми трябва. За. Малко се подбих. Мога да ти дам превръзка. Аз превръзки не ползвам. Еми, за сега го няма. Е, такива превръзки ме облика. И превръзки. Не дамски превръзки. Какво? Бинт мога да ти дам. Излез от корито там, конете пият вода, бе. Не, аз съм пред тебе, бе. Но коритото си стъпил. Не, бе. Сега? Добре, къде са главните шерифи, когато ни трябват? След бурята не знам, веднага би трябвало да не влезнат. Да не влезнат Като нас. нас. Като нас. Добре, дай един бинт. Нали каза, че имаш бинт? Кажи едно число. Две. Заповядай. Със здраве да си го ползваш. Зато... Аз съм тук да превръждам лекичко. Може ли какво такива бинто аз? Купуват се само от доктора. Стана ми лошо. Нещо пожълча тук. Ти ми дай някакви наркотици, бе. Нищо не знам какво е това, казвам. Само ми вика лошо. Отивам по работа. Къде отиваш по работа? Да стренам лошите. Ходи и ни чакам тук до другите шерифи, ама нещо ги няма. Добре, айде. Айде. Оф. Има един вариант да го карам към главното шерифство. Ама и там не се знае има ли някой. Не знам, да го оставим освен на главното шерифство, пак тук... Как да се свържим с тях, да разберем има ли някой там? Писмо, бе? Или викаш да отидем да го вържим там, аз не знам кой е, как се казва главният шериф. Яс. Ще го извиняваш, ама яс. Ама ние не сме шерифи, бе, ние сме помощници, къде са главните шерифи в момента? Информираните хора. Да те проверя само да не си избяга. Чай, искам да видя нещо на коли. Partner. Айде, по-спокойно, по-спокойно. Айде, по-спокойно.
Чакай. Help! Help me! Good Lord, please, help me! Ще му заведа на ония компания, да не е сам. То се опита да открадни карета. Jesus cussing Christ! Ама той има оръжие в себе си, бе. Мани му оръжие. Да, бе. Тук води още един престъпник като тебе. Да си правите компания, да не си сам. Това местен ли е? Какъв е? Двуместен е. Добре. Get the damn ropes off me, you goddamn it! То ще стои тъй. Вързан, че иначе е опасен. Пък и на нашия приятел да не му изкучва. Ако иска, мога го пратя и при него да си правят компания двамата. Не, пустай го. Какво ще кажеш? Пустай го. Oh, I'd put that down if you knew what's good for you. You're a damn fool for trying that on me. Какво викаш? Викам, Иван с репитъра, много пъти ли стреля в... Не знам, нямам си идея. Защото... Аз съм само с 2 пистолета. Ah, hell, put that thing down before you get yourself killed. Ако си вземаш някаква друга пушка, Мисля то да взема, го връзвам и да го качвам и да го карам и към Валентайн на първо време, май. Верно, да. Викне си коня... Или чакай, не бързай. Не бързай, остави го. Не си мисля, че ще избягаш толкова лесно. Не бе! Това ще го
оръжие. Давай, нямам, не съм го извадил. Добре, Че моля толкова слагал народ. айде пак у затвора. Караме той тръгна да ни бяга. Айде пак у затвора. Нека, Валентайн директно. Ама какво правим у Валентайн? Закараме там да седим. Какво да го правим? Той там няма шериф. А доктора ще... Помня бе, доктора ще отиде там. Ще му дадем ключ на доктора. Ще е ключ. Добре, ела в той. Как предположение, че съм му насочил пушката, дали като такова и бега пак така сме чакат. Приятел, май ще се глобяем, май. Те ги виждам нещата аз. Те ги виждам нещата аз. Се глобявам и в затвора. Така. Моля се, заключи решетката. Я скажи любимото число, кое ти любимото число на тебе? Колега. 3. Чай, Три. Добре, чай съм ти добре. Така. Колега, аз съм дръпнал там? Ако ще по в края на това хилията. Така, добре. Така. Сега, за бягство. Да, директно, ако мога да му се приложи първа помощ, ако можеш направи нещо или да го пращаме до на затвор, защото... Може тук да си остане да напишем на доклад, че е на затвор тук. Няма човек тук. Бяга и аз го разстрелях с пушката. Сега къде? Тук е. На земята и той пак продължва да бяга. Написал съм му за момента 800 глоба. Не, как 800? Ти от ли си? Колко бе? Ама аз го съм... За трепене на коне и за бягство от затвора. Не, как 800 бе? Ти от ли си? Не 800 бе. Колко да му пише? Абе, 100-150 долара и го пращаме за... Еми, не знам как да я отменя. Идва главния щатски шериф. Идва. Колега, слушаш се какво? Значи, той бяга, насочил съм му ловна... Ние тръгваме да го товариме за... Яката ловна пушка, кача се 4 пъти на кон, аз го, нали, фащам го с ласото, пада на земята,
не знам, не се натъртва, не прави нищо и продължава да бяга като яри. Не може да го фанем. Едам, накрая просто вадих пушката и го разпречетосах, защото няма как. Жилка ще излезе, викаш, така ли? Да бе, 5 пъти на кон се кача, 5 пъти го съберем с ластото от коне. Щатския шериф идва. Щатския шериф ще го оправи той, ама... Той ще излекува, щом щатски идва. Значи, ако някой може да му отмери глобата. Аз даже мислех да е 1500, ама се размина. Той не бе, как 1500 бе? Как не? Влез вътре го пазете да ни... Заключени, няма къде да отиде. Добре. Ние просто го отключихме и сме го караме към главното шерифство. И той тръгна да бяга. Щяхме да го връзваме, го товарим на коня и го караме към главното шерифство. Да, той Няма нужда да го крамте, седи в И вече килимите, седи. докато главният шериф не дойде. И ми заключен. Той седи и се тръска, човек се освобождава и те няколко пъти се кача на конете, много... Да, могат да се развързват. Егат и силата човек, разбираш, защото е никакъв нереален. Виж, трябва да е... Няколко пъти от въжето да са такова, няколко пъти от коня като падне, не знам то... Мамо нещо казвам ти. И са го били с някаква конска опойка, това... Да му дойде силата от някъде или... не знам. Да, лъковете и двата са тук, се притеснявах, че неговия лък го няма. Чакай, че аз не се бях въоръжил. И как да му изваря каквото и да било, като оръжията ми не са нагласени. Добре, че ти се екипирал, че успя да задействаш нещата. Къде са парите от глобата? Не знам. Не са в мен. Аз му ги написах, ама го пари в мене не са дошли. Добре. Може би в банковата сметка на шерифството, откъде знам. Джеймс? Да. Говорили там с главния шериф Шарския, там за конете, за рабските такива. Какво? Викам, говорили с щатския шериф там за рабските коне за тези неща. Говорил съм, да. Като му дойде времето, ти ще ни ги докарат. Добре. Пиша му голяма глоба, другия път да си мисли, ще върши ли глупости, няма ли да върши. Ми да, наистина, то малко така прекалява. Дади, ама какви пари имаш в джоба? Едва ли ни? В смисъл... Няма значение да не върши глупости, бе, именно. Абе, Да, така е, събарям ама... го 5 пъти от коня, става, почва да бяга. Вързам го 5 пъти. Добре, пака се избягал бяга, е. бе. Мене се опита да ме трепи. Разбирам, избягал е. Това... Коне трепи из града. Това глоба ще му пишеш. Това е малко тъпо, което... Стреля по шерифите с лък. Да. Това глоба ще му пишеш. 150. Че мен не ме интересува какви пари има. След като не спазва закона и сам казва, че прави каквото иска, му се пише стабилно и другия път да внимава. Другия път да си мисли какво ще прави и как ще го прави. Да. Така е. Ние в момента няма как да докажем, че е бил той, но той е човека, който тръгна да бяга от града. Той си призна. Аз така буквално, казах. а пък да не говорим, че и коня и различните неща,
Даже където го видяхме и следите, даже ходихме с колегата Джеймс, аз нещо го видях дори, така че не може по един или по друг начин просто да излезе така. Така е, нещо така е. да са такова. Тук говориме за стрелба по шерифи, не говорим за стрелба по обикновени граждани. Да не говорим колко пъти са такова. Чакаме го да дойде, аз ще спуша на цигара просто. Магазинът е затворен, мамка ми. Къде се стъркаля, бе? Пали. Къде се Дръжте се по-сериозно, бе. Добър вечер. Добър вечер. Какво правиш ти? Опа. Що? Ти са тия работи да си прави, мръснико? Що? Оля, Що си тук? Какви са тия работи да си прави, а? съм длъжен да ти дам обяснение. Как така си ми длъжен да им даш обяснение? Ще се обясняваш, даже песен ще пееш. Така ли си мислиш? Точно така си мисля. Добре, добре. Давай, почвай да пееш. До ре ми фа сол ла си. Какво Сега, си правил тук, я кажи. веднага. Айде, де, почвай. Няма да... Даже мога да ти посвиря, ако искаш. Оля, Да свиря тук на банджо, искаш ли да пееш по-бързо? Добре, като не искаш да говориш. Колеги, какво е правил този мръсник тук? Ами, да, Стреля по конете, уби Да. няколко коня. Стреля няколко по... пъти, да, няколко пъти го вързвам с ластото. Тебе ли питам? Чакай, кой питам? Един по един. Главният да защото го... аз нали го И такова. той главния го няма. Главният да прикая. Значи уби няколко коня, стреля по шерифите. Доктора беше съборил. Няколко пъти обикаляхме, не можахме да го засечем. Малкия ниска го наехме, фиксира го горе на скалата. Тръгнахме по следите. Белокосия ни брат тръгна от другата страна с коня и го засече и го хвана и го доведе. Буквално Така. горе на скалите беше си опънал една палатка, запалял си огън и дебнил там всеки един удобен момент да оттрепи кон или, не дай се Боже, някой от нас. Що дебниш ти, бе, мръсник? Да влизам ли сега да правя нещо, а? Що, бе? Що какво те питам? бе? Какво искаш? Много си смел, когато дебниш с ти, бе? оръжията. Да влизам ли? Да Ела та правя влезни, тук ела, на сазарма. ела влезни. Сега ще видиш ти какво. Комбо пядили, турчим джамия пардили. Сега ще видиш ти. Момчета, връзвайте го той, ама чакайте тук с него. Чай ти го вържиш. Стой. Ела, влезни. Не с това, не с това. Чай. Не с това. Е с това, бе. Да бе, чакай. бе. Стой мирен. Кой ви е Не, дал значки, директно господи? това му. Кой ви е дал? Да бе, стой мирен Кой ви е бе. дал значки? Изкрутирайте го, аз ще отида при федералния. Да сме. Добре, задръжте го тук, докато дойде федералния. Отиде да взима каруцата. Просто го задръжте тук. Що трябваше да го изкарвам от... Нищо, дръж го на ескорт. Колега, заключи вратите, ако обичаш. Сега, като не щеш да си говориш с нас, с федералния мисля, че ще ти е по-забавно. Върс, който си искам, бе. Ма заключи външната врата, бе. Той не ме да съм да не. Бе, знаеш ли, заключи да не може да ти избяга. После как ще влезе федералния? Той ще се отключи. Не дей заключва той, бе. Ако се откачи и тръгне да бяга, какво правим? Нали го държиш на ескорт? Как Уж ще го откачи? държа, моля са. Извъже беше вързан и се освободи. Не, Моля той се. не може да се стигне. То е ловък. Зато искам да е затворен. Затворена са притеснени. 2 пъти го гоня вече, 3 път не искам. Защото третия може да му и за късмет. Дразни се, знае.
Добре. Пусни го. Сигурен ли си? Пусни. Пуснал съм. Моля да се пази се откочи. Държи, че ми се пишка, бе. Да изпикаеш някъде другаде. Я да видим. Имаше ли генче окилията, що не се изпишка? Да пием вода, ти казвам. Да до туалетната. Вече няма такива опции, след това и да го направим. Кой ще търпка? Братле, Буквално е едно и кой също. свят идваш и ми говориш така, не разбирам такива работи, бе. След като толкова нали, бягаш от нас, особено като изкарахме от килията, не си го заслужил това нещо, ако му разбираш. Към да Един- пием вода, казвам. Белокоси, братко, излез отвънка да видиш федералния дали идва и ме предупреди, ти стой на оръжие. Казах, искам да пия вода. Ще пиеш пред федералния, да е много хубава водичка. Така е топла. Всяка вид вода има. Даже е малко по-зеленичка. Пуснете го в килията и го дайте да пие вода, като толкова иска да пие вода. Белкоси не брат ме кажа нещо. Пуснете го в килията и му дайте да пие вода, като толкова му се пие вода. Не, той не го е заслужил това нещо. Той му бяга така. Малкия, ще те вкарам в ковчег, да знаеш. Малко. Готов? Идва. Аз казах ли някой да заключи вратата? Аз. Да я отключа, ама той... Айде аз тъма не отключвам, излезайте. Ама аз не съм казал да я заключи. Ти не си казал, аз я заключи, защото знам как бега той. Искам да пия вода, Моля да казах. го вкараш в ще го такова. Ема гледа този един с едно око. Така мръсно. Ти гледам как си искам, бе, шериф. Няма да ме гледаш така, ще видиш как ще гледаш. Искам да пия вода, казах. Сега като оставим вътре ще пиеш. Идеален, идеален. Къде е идеален отпред до тебе? То. Пробвай с това, бе, я такой. Пробвай така да го таковаш, я пробвай да го таковаш. Ей, едно оки, братко. Абе не, да, пробва ли? И ми написах го, ама. Да правя. Не ти, бе. Чу ли бе, едно ок? Какво искаш, бе? Направи го това, ти казах, бе. Ей, тъй. Видя ли федералния коч на... Какво ти прави? Какво да ми прави, бе? Обърни се обратно и виж федералния какво прави. Защо трябва да го гледам, бе? Направи го това, бе, като ти казвам, бе. Защото ако не го направиш, и нахраня рибите с тебе. Прави ли го, бе? Не е ходил на училището. Не бой да пише. Да четеш, можеш ли поне? Като не можеш да пишеш. Господин федерален, да го връзваме и на гърба на кони. Ама какъв е скорчет? Аре бе, направи го, аре бе, да те вкарам в тъпата такова. Той се даде от тебе. Остави го там. От тебе да е. Ти шерифа, нали? Оп, стана! О, аре, Те, товари, стана ли, давай. бе? Стана, виж до мен. Стана. А, Ама май не стана. стана пак. Що го направи пак, бе? Таман би станал, значи. Какво да направя с мисля, че така вика ручката. Най-добре да си го пуснете да си хода.
Май не са от тук с този кон, бе, човек. Вие пак отгоре, бе. Къде тръгнахте ви, между другото? Ще го ескортираме до затвора. Той е затворен в клетката отзади, не виждате ли? Не, на предната си работа. Го даже падна на земята. Трябва да има всеко мое. Още не искам да пия вода, ви казах. Еми... Да го вкарам ли пак в той да си пие вода? Ще пие, сега ще пие, да не казвам какво ще пие. На коня водата ще пие. А прави ли го? Абе! Ефе, направи го. Колко пъти да го правя вече? Да изпиш оф. Нищо не изписва, не мога да чета. Избай номерата, значи. Пак ли да го да направя? Не. Пише он. Това означава така. Мяри, тръгвай. Така ще го водим. Кали ще ме вози? Ма не ме бутай! Бама. То стана да се здърма, бе. Аз ще му и такова ми номерата вече. Къде е моят чернокош кон? Към да пия вода, ви казах. Лошо ми Каза е. тебе какво ще пиеш. Дай, че го вкарам в той за малко да си пие вода, защото наистина може да е зле. Сега ще му дам вода. Да пия вода. Ти ще му я дадеш, ма той не може да я пие, защото извързани ръце. Ще пи, спокойно. Ще я пие, Как ще спокойно. пия, бе? Как ще пия? Тръпнете сота. Ето, пиари. Напи ли са? Напи са, Да, ма. напих се. Благодаря много. Така. Първо време ще се видим само двамата, да знаеш. Се виждам само тримата, ако искаш. Аз не съм шериф, аз съм тук прикритие. Си ти, бе, ти. Или ще риби, бе? Съм не, спокойно. Така ли ще ме носиш до шерифството? Вази ми шапката! Ах бе! Дърви на главата. Аре, момчета. Той ще ва изкрутира до границите. Шерифе! Отивате до границите и се прибирате. Така, знаеш ли към деде? Така, искам един да дойде с мене, все пак... Двамата ще Да, дойдат, двамата двамата. до град. Ай, шерифе! Двамата Добре, викам дай ще към дойдат мене. до границата да Не те до изпратят. границата, до града. До града. Малкият само тръгва с тебе. Давайте. Айде. Малак, али бе? Но този опасен престъпник само един